Австрия е жена, която каза, че вижда бъдещето. Разликата е в това. Дали крайният резултат прославя Бога, или крайният резултат прославя човека. Ако тя каза, аз съм голяма работа и сега ще изликувам и сега ще направя нещо, това е за нейното лично, това не е Божие, да знаеш. Но ако каже, Господ така е казал и тя трябва да прави, да полагаме и го прави в името на Бога. И за неговата слава, за неговата слава, не за братите, а за славата, тогава ние знаем, че е за Бога. И затова Бог пък благославя, защото ти го слушаш. Такива правила ти е определил и така го прави. Да, ще съблюдаваш неговите правила. Да. В Библията е писано следното. Който говори, това е заповед, написано от Божието. Който говори, нека да говори като такъв, който прогласява Божието голоса. Който служи, нека да служи като такъв, който действа със силата, която Бог му дава. Но продължението е следното. За да се славим във всичко Бог. Чрез Господа Исуса Христа. Комуто е славата за Господа от века до века. Къде се чува Ванга да говори и Христиан се да славят Бог? Никъде. Къде са наричани с безполезни слуги? Къде казват даром ти го дадох, даром го и дай? Ето е. Тя Ванга и тя сваде. Тя вярваше, че от Бога и тя казваше, че всичко Бог, даром Бога. Сега, ако бързам на тази тема, аз мога ти кажа за сблъсъци, за много. Но нека да не бягаме от сърцевина, да, защото това не ни е важно. Нека после да чекаме малко темата с тия. Добре, ще му кажем за него, но сега да насочим внимание, че Черноморец, Бургас, първите ни събрани. Случаят, който трябва да се водиш. И когато аз се върнах, тя беше с една кабелна шапка. Тогава 90-те години бяха модели на една кукълка, изкуствена материя, притяга от кабел шапчици. И то беше такава шапка. И аз дори от вълнение му съборях шапката от главата на дете, сложах ръка и казах, само едно изречение, аз не се моля. В името на Господи Христа стани. Не казах моето име и велика сила да притежавам или нещо подобно. И тя ти рече и така. И това седнала беше. Воле? Тя стоеше седнала, не може да бъде. На коричка, майка, тя прекъсна в гръбначен стол. Майката и бащата го взеха това дете, го държаха в ръцете си. Да отидат до колата, там е инвалидната количка и да го притикат, где са още в залата. Защото става много бързо. Аз направих 20 метра и се връщам изведнъж. Те още бяха в залата, бяха го взели. Те държат така на ръце, тя е голямо дама. Именно, голямо. Майката и бащата го държаха в ръцете. И майката и бащата го прикрепяха това дете. И си, то не може да върне. Бяха го взели и така. И не знаят за какво се връщат. Като казах си, на Исус Христа стани, ходи детето рече е така. Се е стръгнал от ръцете на родителите си, майката и бащата му не бяха отложа, защото вижда, че той тръгна. Е така, седят като изтокани, не смеят да мръднат съмна и какво ли да няма се разпадне, този мираше да види. Този да се тръше и тръгна като нормален човек. И вървим сега с нея. Аз не виждам какво става назад, но ние вървим с момичето. И вече наближаваме и към площада. А пък за трагедията им, то се знае, нали, от трънта събрали хората, говорят, изведнъж се разсирали, днес е шепот между хората, изведнъж около хиляди човек се обърнаха и в един глас казаха, що ти я видяха, тя се движи тая девойка с мен. А пък е там до пръчмата, аз ги наричаме нация шумни калпаци, дет се пишат на много мъдри, а ще я брат или пиши и говори тук, измислени работи. Вярвай, закъсиха с цигарите от страна. Чуят гласът на Йоан Кръстителя, рожби и хитни. Кой ви предупреди да бягат от еднъщия гняв? Две седмици по-късно, Черноморец, Бургас се къса по шелка. Тия колосални картини са снети на божествено изцеление, снети са в цялото събрание за снети. И толкова много народ, над 25 000 човека. Сега лекарите, които са го лекували това, вече казват следното. Това е невъзможно. Фактът е абсолютен. Не може да върви това. Само да я видим, не да направя една крачка, която е абсолютно. А да се сдържи така, само за секунда, без никой да я прикрепя, което е невъзможно, защото е мъртъв към нашия живот, нали? Ще го признавам за феномен живот. С такава тенденция тръгват нарочен превоз лекарите, които са лекували, даже операционния екип, който е оперирал. Гледай, какво са? Само да писам нещо, ти всички тия работи, как ги да са всички тия подробности около случка? А ти как, чакай сега, преди да му отговаря, а ти как смяташ, че това става? В смисъл, то лекарите надо ще се дошли да го кажат, сега ние не вярваме, точно така. Значи докторите идват на място,
да не само, да, не да, и не само докторите, ами и родителите. Ти знаеш ли, един изстрадал родител, когато това нещо му е седял и ти го говори, как няма да го вярваш? То ти е минало без ръцете, а ти как няма и да го запомниш? Когато един човек ти е седял на ръцете и е улавен и всичко това е като метеор, който пада, да, и величието му виждаш, да, ти се забравиш тази клетка, например. И това са неща, не да ти падат от въздуха и да си го говориш приказки на Шехерезада, а това са неща, които живия живот ти ги е предоставил. Ти няма как да го забравиш това. Там фалшивност не може да са фани. Защото... Това, говориха, да, това, което видяха ушите ни, да, чуха ушите ни, ръцете ни бупило, за това и ви говори. Да. Ти не видяха. Ти вече се зависи от тебе, ако си позитивен или вярваш в Бога, да го приемеш това като истина, или пък ако не си позитивен, или пък си мислиш, че той тук ми прави баламосвам, просто само да ми представи добри истории. Значи тук е неща, не случайно се казва, духовните неща духовно се опитват. Значи ти оставяш своя дух да премине една бариера, в която да се свържа с неговия дух. И ако този твой дух се чувства комфортно с него, вие сте вече заедно в Божия дух. Ние сме в един дух сега. Да, ние сме в един. Тук няма, аз знам ти какво ме питаш, аз знам и той какво иска да ти го каже. И в същото време нарочно спрях да ти го обясня в един друг вид, който един човек от улицата ще ме запита и по този начин ще ми каже, ви сте дошли тук сега примерно да ги правите приказки на Шехерезада. Обаче това нещо, аз си го обяснявам пък директно така, защото той ще го разбере, дали някой ще му го разкаже. Дали няма един човек, който буквално докоснат от Бога, няма един човек, който сина му е да е не е излекуван и той да не намери начин да му каже, ей, благодаря ти, че ти ни послужи. Няма един баща и който... И ти, ако имаш дете, и ти ще го направиш така. Защото ти ще намериш един начин да отидеш на тоя, дето се е послужил на Бога, чрез него да благодариш на Бога. Защото хората все пак визуално го възприемат Бога чрез него в този момент. А в момента невярващите приемат брат Илия, като Бог слязал на Бога. И затова някой път иска така да го пим, да иска да го пим. Ще разкажем да ви ги. Значи, защо казах на Светия Дух? Един невярващ човек, Мишо, нашия град, наш кум ми каза, срещу с ангел. Брат Илия, защото на ангел зад да виждам тебе като на Бодини. Значи, той е преценил, че сме едно с ангел. Като видях ангел, тебе те виждам като човек, както ти беше на Бодини. Значи, видял едно и също поведение, един същ дух и една и съща любов към този човек. Връщаме нещата към, нали, Черноморец, Бургас. Лекар ти идва, стадиона препълнен. Видеокамерите следят девойката, която излиза от тунела на футболистите. И тя носеше огромен букет с карамфили, червени, с помни момичето. И камерите я следят още от тунела на футболистите. Снимат. И по едно време тя се появява, тая красавица с букета и тръгва към нас. И в този момент Ирхонски тръпи, това е бургаската група за хваление за пеализуя. Лекари, заболекари, вярващи и невярващи, всички запяха алилуя. Това е факт. Не е земно явление, не е човешко възможност. А реално се явява по институции и милиони в България. Над 3 милиона човека дойдоха в нашите събрати. Когато бяхме в Ново Паничерево и бащата, майка, деда и девойка дойдоха в Ново Паничерево и девойката разказваше това, което аз си го разказвам, един строител на православната църква, който строеше там, и инженер започна да крещи. Доказателствата, това е лъжа, искам документите. Този инженер. Марин се доближи до него, бащата, военен е тей човече, виж какво ще кажа. Говорим, че това е моята дъщеря. Имаш основание да се съмняваш, що това е. Аз го слушам от това полиция, още по-вългарно, щяко да бъде. Но ако си морален човек, погледни сълзи в фантазма, това е моята съпруга и нейната майка. Майката цялата в сълзи и слуша разказа на дъщеря си. Знаеш какво става? Той пак не е било. Това мърмори, обикаля, то много народ. И по едно време неговата съседка, която от детство е загубила слуха си. Слухата не е да е била. И аз свършах молитвата и ура, чувам, и като хукна тая жена. И аз как?
Шера Георгиев Иванов, на колко години? На 56, ма тя се вшепна. Но не си ни разширени очи. В този момент разбира, че Бог му се рява ушепяването на колината. На човека. И като дойде да се извинява на Марин, на мене, да плати човека от радост. И това е Бог. Това са неща, които ние не можем да ги направим, не можем да ги дори да ги филмираме като подредица на човешки идеи, а това е истината, която става. Но на стадиона. И свършва събранието. Брат Павел Губал, брат Илия, вика, бутите се за голяма интервенция. Народът не мога да го удържа. Това е подробна това Павел. Пак той е много як, брат. И то вече се стъмнил. Хубаво, брат. Той ка много се моля, дай букета, аз да понеса първо. И аз му го давам букета. И то свърши събранието. Като се на този народ, пак аз седя на центъра на игрището, това е така. И го гони не. И като го настигнаха там, ма той не е брат Илия Милан. Един турчен тема видя. Ей, уни, брати, ли, като кук на народа, ти казвам. И аз седя като мъченик с усмивка и сега те, един го спъна, защото той първи иска да го добере. Ма той пак пада и се държи за мен на турчен, ама невероятни картини. Е, това са картини, които никога няма да забравя човек, разбираш ли. И няма как, защото тия хора все едно, че пипат Господа чрез тебе. И в един момент си викаш, така се мислят хора. Слава на Бога. Нали, той, защото невярващи, той е настроен така да види, да пипни, да усети. Иди вече, никой не може да го заблуждава. Станало не е станало. Защото Господ каза, делата, които аз върши, вие ще ги върши. Дори и по-големи от това. Защото аз отивам при Отца. Но мотива е да се слави в Бог, че Божия Дух става тия неща. За Неговата слава. А ние като едно магаренце принасяме величието Божие да бъде видяно в очите на хората. Вижда човека, а светлата, разбира се, за човека се е крепката, не се кърти на ръка на Божията сила и небесно царството. Второто разколничество, ти казах, е думата аз. Когато един почва да казва аз това, аз онова, аз онова, веднага му затваряш скобата. Той не аз. Той няма тук аз. Значи, първото нещо, което Господ мрази, е човешката гордост. А думичката аз е точното изражение на тая гордост. Когато ти вършиш нещо, примерно Бог ти го е дал, и в един момент, то даже и в нашите църкви ги има тези неща. Аз го направих, аз колко хора направих. Нищо не си направил, ако Господ не ти го е дал. Да. И второто е, че той Господ може да те остави да се налудуваш в един момент, така ще малко ще удари, че не само, че се усети, че много наоколо ще го видят това, да разберат, че аз няма. Има Бога и от Бога и за Бога. Така че ние не случайно апостола говори от трето лице, защото той толкова се почувства недостоен, и в Словото го каза, защото той е изразител на Божието Слово. Той чувстваше недостоен. Казва слуга. Да. Да, недостоен. А някой сега пастир, така не, апостол Бакалов. Да. Апостол Бакалов. Апостол Бакалов. Какъв апостол? То като титла си едно също, че академик, професор, нещо такова. Гръмко звучи и това е страшна работа. Апостол е слуга. И него служение не е в конферент, не е прилентин и светлини и комфорт, а е там на военните колеги. Един апостол трябва да притежава три от силата на Бога дар, иначе никакъв апостол не е измислен апостол. От силата на Бога дар вяра, дар чудеса и дар изцеление. Иначе каквото и красиво умаем ти говори, той не е апостол. Знамения и чудеса притежаваха апостолите, така пише в Словото. Да. Брати, не само, понеже няма много материя още. Добре. Накратко помога да кажеш само някои такава по-интересни случки, като реални опитности на Бога, като учите, които виждат хора, които са били против, хора, които са скептични, както аз сега да сме. Точно това иска да ти кажа, ама ти не го остави да завърши. Баща му. Баща му е най-големият. Баща ми е най-големият противник. Защото първи против... Аз не случайно го насочих. Да. Обаче ще го разкажем. Само да завърша нещо. Извинявам, аз като брат искам да му кажа нещо. Ти прав, баща ми е най-уникалният случай от всички случаи. Искам да ти кажа още нещо. Когато един човек, особено Божи, нали като брат и няма да не се разсъдиш. Божи поза помазва и дойде и ти казва нещо. Аз съм научих, що бях като тебе също. Много въпроси искам да... Обаче сега съм научил, остави го да кажеш всичко, което има да си кажеш. Защото някой път
по-човешки, като кажеш какво Бог иска тега, и го прекъсваш, по-човешки той може и да забрави как, или Господ да го изключи. Въпросът си за... Аз това го разбирам. Питам, а ти кажи колко време писат там? Да. 30 или повече, какви да. Записи прави, аз не знам. И още ги правя. И това обаче ме научи. Остави го да се каже кой има да каже. Ма той значи с малко време в разполага. Ама дали, ама той ако няма прекъсваше толкова с пъти, до сега вече ще да се оказва. Остави ще да разкаже 100%. Какво искам да ти кажа? Остави го да се каже кой. И тогава вече, ако ти дойде допълнителния въпрос, защото аз не случайно ти кажа, че знам кой искаш да питаш. Това от Бог ти е дадено. Не го знае аз. Бог ми го казва. Но сега Бог той да разкаже за... За баща си. Човека, който искаше да те бие. Стигнах ми, че татко ми се обади, или я мога ли да дойда с вас в Ковачево и ние отиваме в Ковачево. Никой няма на площада. А, това е несвойствено. Забранието винаги са много народно. Гледам, две бабички отиват да купуват хляб. Ами викам баби, да знаете ли, християнско забрание. Ами знаем, баби му брат Илия Милано го убили на втората евангелска международна конференция. Бабите са информирани на секундата. Даже страза фирка я знаеш, в бяла. Сестрите, защо брат Илия пусна Бог да го убие още в началото на сезона? А пък страза фирка вика, не знам кого бил брат Илия, ама вика, той на докара с колата си в Сливен. Така. И бабите като разбраха, че аз съм този брат Илия Милано, ей, той е бежичен телефон, е голяма работа. Те нямат GSM, има над селските прикарки са номер едно. За нула време войната се разпространява. Величествена картина. Гердам взел Евангелие Бога. И народа като руче и се стича след него към площада. Голяма работа. Защо? Ами целият род на този човек е сгинал от рак. Сестра му, която е на смъртно легло, с метакстази в лимфните възли, като човешки емоции. Наскоро погребала и брат си, той е на 26 години, нали също от рак. Умряла и тя на смъртно легло. Помням си датата, когато той я доведе в моето събрание. Това беше 5 март 1991 година. Бях за първи път тогава поканал Стара Загора в профсъюзния дом тогава. Няма да отида, ако имаше Бог, така ли трябваше да се случи? Що да наказва? Насила я вкарва. Понякога Царство Божие насила се взима и докарва на нашето събрание. И тя, слушайки Словото Божие, приема и служа на черната си. Събуди се първа, втора, трета сутрин, мъж остава и чудото става. Няма ги тумъкти образование. Причината аз не я знам защо макар и кмета, но причината е това е факт, че неговата сестра е в съвършено здраве. Цялото село се стича. Проповядвах ли там, нали, както го следиш, както го сноши, призвика покаяние, изпитая молитва за Бога. И по едно време гледам татко се поправил на пиотата и ме гледа среди такива очудени, оголемени, оплашени очи. И като тръгнах към него, към татко, какво става? Пък той нищо не ми вика, ме като лекоатлет си прави така крака. Раз, два, раз, два. То гангреняса ли е крак? То му няма нищо от гангреняса ли е крак. Както другия нормален. Няма гангрена, няма посиняя, няма. И целият трепери. Голяма радост. Викам, татко, видя ли как те обича Господ? Викам, бе. Видя ли как те обича Господ? Да мълчи и нищо не вика. На другия ден отива към татко, нали, обяснявам му за Витезна там как 38 години разслабен е човек, как Господ каза, за да ни пусти от тази си. Да, и ходи. И към прослави Бога, викам, едно голямо събрание. Бог ли, то природата го стои. Викам, какво? Значи Сливенският вятър, който дори там отсъстваше и го нямаше, или пък камен ти и нещо друго ти са ти дали здраве към татко. Защо преди това твоя крак не изтеря, мислят молитвата към он, за който те е създал нещата Бога? Твоите философия не ги разбирам, нека мене пророта мисля. И почне да ми дава да говоря. Даже знаеш, че говоря, скандала вече назрява. Един ден той му псува. И не само мен, а и Господ. Защо му псува? Си изцарен. Дори в подсъзнанието да казваш природата, той много добре знаеше, че нещо друго по-различно от неговото мнение, но гордостта го държеше в тази ситуация. Гордостта. Мене псува Господ. Викам, татко, виж какво ще бъде. Ти може да псуваш на пълно желание съдът си, защото съм плът от плътей кръв от кръв. Защо псуваш Бога, Творец, Създател, който изцари? Към друга е любима човече, а ти се срещаш с него. Като зе и не вългарни думи да говори баща ми, той никога не се е държал те, защо така вългарни думи, няма позиция. Добре, аз се отидах в молитвения дом, знам, че той знаеш на Атлантика, има един семейен бизнес, хотел ресторанче малко.
И тя на църквата. Защото не идва. Батко тирата излъгаха тия евангелисти, каква магия ти направяха, разсипаха ти живота и тя му оплаква при живота. А малко по-късно с моята голяма дъщеря Мариана влязаха в водно кръщение и сключиха завет с Господа Исус. Тя там маха ми с ръка. Да, ама Господ каза, моя майка и моя баща са тези, които слушат много Божие го изпълняват. Аз проповядвах, както вече не беше интересната фигура и ситуацията. Когато приключах, ох, Войчо, вика, ужасно състояние. Аз знаех. Отивам вкъщи, татко за първ път го видях да плача от Бог. Явно убийствам. Ооо, крещи със всичка сила. Целия са подолу, след има сини, масини, подути и пукнати са, не чувствам, имам синя кръв, ще потече от тях. Такова страшно състояние. Викам, татко, искаш ли да се моля за тебе? Като му погледна като мина, тръгна към мен, аз купна. Защото не искам да става големия скандал или нещо подобно, нали? Избягам от къщи. Отидах на проповядам в Родопи. Какво му стана баща ти пак? Как? Сега ще видиш какво му стана на бащата. Отивам да проповядам в Родопи. Седмица бях в Родопите, дато му спират бъбърците. Вътрешно отравяне, подува се. 40 кръвопреливания му правят и разни лекарствени. Нищо не му помаха. Бъбърците спират, вътрешно отравяне и край. Той сега се казва на ощанието и казал на гроба, както ви казах, моя син не искам да присъсне. Я се връщам в понеделник, но през това време моята сестра, която беше екстрасенска, покай се прие, той е видя Виолетка, нали, моята сестра. Отива и казва, татко, ти много обичаше моята майка Мария, нали? Той си е собственник. Не, но какво примерно момиче? Повярвам в Бога, ама си гледа общинската работа. Що не си гледа си учен бизнес, ами само да мога да звоня? Викам, бе, татко, тя е призвана за учители си, гледа не е на тази работа. Аз съм призван за благовестител, моята работа е благовестител, благовестител, не мога да гледам бизнес, ще живея. И та разбира. И моята сестра от мен каза, татко, ти много обичаше моята майка Мария, твоята съпруга, нали? Така. Ще я видиш още веднъж, само веднъж казвам. Отляво като безумно ти газлива бунта срещу Бога. Агница Божия и моята майка в ясно много не слава. И го напуска татко. Директното и му казва моята сестра. Понеделник се връщам. Към той може да не иска да мине на гроба, но ние ще се видим преживи с моя татко. Отивам в болница. Той е на четвъртия етаж. В хирургическото. Но той е вече човека взел дал. Не може да ви се отвори от пътни, а не да се бабаици да мъди. Татко, татко, ти ли си или че? Викам, какво става? Много съм зле. Татко, да се моля за тебе, бе. Абе, дето вика образно, то не му оставя секунда живот, той примерно 10 минути. Е тако, мисли, мисли. Две прави 4 молитва или не. Най-накрая моли се, доколи ми остана, викам. Сложам, слагам ръка върху му, защо я слагам? Така пише в Словото Божие. Трябва да слагаш. И в един момент, усещам, че ръката ми увисна във въздуха, защото отварям очите, татко го няма. Той изскочи и хукна на някъде. След малко се връща, ти казвам същия какъвто си беше, червендаля с хубав. Шок ги обхвана тия, които са в него. Те гледат, че той нищо му няма. Лекарите още по-оплашени след малко, като идват, Мелане, бе, какво стана, а той не казва, че има молитва, или какво стана. Абе, стана, бе, ти викат, изглеждаш прекъртекно състояние. И му правят цветна снимка с цветно вещество в бъбреца. Шокирани, но и бъбреци. Почват да треперят доктори. Татко го изписаха във вторник. Сега отивам при него. Викам, татко, горещо в себе се надявам, че ще кажеш този път природата ми тестира. Той му страх да каже нещо, да не би нещо друго да знае, защото той не е глупов човек. Разбра, че това не са вече случайни работи. Природата го дала цяло. Аре първи ми сега, втория пак природа ли те изцеля? След молитва идва тия събития. Сега бих как дявол е хитър. Той веднага подменя другите стойности, измисля друга бариера да спре човека към Бога. Вика и левиш кощи към. Аз много повече вярвам от тебе, оле, ти изведнъж той стана по-вярваш, събирателност от мене от леля. И той дявола му го е вложил. И той се спомни, че някой учил вероучение. Аз когато учех вероучение, ти не беше роден, не знаех за Бога. Абе, да, лъквай, сега толкова аз повече вярвам от вас, оставяме да се живее както го знам. Ето това е невъзможно човека да спаси сам, пише Библия. Не е възможно. Нали видя тия чудеса и знамения? Така. Един ден холандска телевизия снимаше филм за нашето служение и правяхме снимки на шатъл, пия там сините камъни и четвъртък се бяхме в Словен, който е несвойствено.
той знае, че през седмицата няма да стои. Има гледа, че се разкарвам, пък снимките бяха вече приключили в града. А, и какво прави Сливен? Ами викам свободен ден да му кажа филм, пак ще стане някакъв скандал с него. Ами вика, като свободен, отиваме за риба. Какво си му е финала на неща? Виж колко неща трябва да предвиди човек и Бог какво е приготвил за този човек. Ами викам хубаво, за риба, ама няма, ама качваме с племенника, той е рачо на бъркачетката ми данчето, качваме се. Ма тя майстори, аз никога тогава с въдица не бях ли на риба, нали? По друг начин е. Те там захранват, не е за отвърлят там, спета работа, не знам какво си. Ей, вика, калпазанин, какво лижиш там, на голям се ме лижиш там. Я вика, сега ще направя една въдица, ти си син на рибар, бе, вика, ей там, вляво ще хвърля за каракули, трябва да се учиш. Викам хубаво и той за да прави въдицата там. И аз се чудя какво да кажа, някак си по-безобидно и близко до него, да разбира и да го заговоря за Бога. Викам, татко, ти викам, чува ли си за най-големия рибар? Такава погледна и се огорчи, защото разбираш, че ние той е най-голем. Нали, не го хваля, че той е най-голем, ако той е много добър рибар. Кой ми викам? Ами викам Петър. И си казах, той се съседи веднага за кой Петър му говоря. Я знаете, че е Валентина. Чел, не до чел, нищо не е чел, баща. Бил вероучение. Сигурно, като мен е бягал от вероучение, както аз бягал от химията. Нищо не знае за Господа. Вика, който е Петър, аз пак не му казвам за библейски. Един рибар, на име Петър, най-големия рибар, към хвърли в едно езеро мрежите и нищо не улови. Да. А вика, и това е реалистично, понякога и това и се случва. Вика. Но сега, внимание, викам татко, внимание сега. Без никакъв сарказъм, ирония, внимание. И като дойде Христос, и нарочно се спрях да видя реакцията му. А, синко, като дойде Христос, ма той е весел, ма езерото и не ми се е доста, там му е радостно. На негов терен си. Да, на негов терен си, той е щастлив човек. И като дойде Христос, какво стана ми сина? И към ми заповядам да кара тлавите в дълбоко и татко ме мига на върхочетки. Защото знае, че като фърли в дълбокото мрежи, те не се затварят. Той е професионален рибар там. И умряла риба, не може да хваниш. А те извариха 156 рибки, че ще има ни лади, ще щяха да погледнат. Нали? Викам, толкова хванаха, че викам двете лади ще... Ма те като се смеят лада, да ма са щастливи. Е, вика, така рибарска не сме чували, вика, татко, бе, вика. Викам, бе, татко, това не е рибарска. Бе. Бога на Петър е мой Бог. Ако трябва днеска, аз ще хвана две лади с риби, ма те се смеят, две са настроение. И татко ми направи тая въдица. Направи ми, ама ми дай едно малко червече. Пък аз не знам как, но то са гърчи, но там бяга, насам бяга. И по едно време аз се ядосах и го хвърлях и взех един тлъс червен. Тук! Бе, татко, хей, момче, ти кит не ще ловиш, бе, тъй не се прави тая работа. Вика, вика, то каракуната не ще така дебел черв. Вика, татко, вика, мои способи са други, оставя ма да ловай, вика ми толкова. И те се смеят. И аз като реках е така, ма сега мога и като река така, където си искам да насочвам, нали въдица, знам до сантиметър да улуча по страната. Като хвърлях, ми тя падна на 2 метра от мене и кордата е така изправя на клубката, ужас, но няма и 2 метра, защото той иска умение да захвърли се. И като се смея двамата, не си, скрива смеха, пък аз съм много сериозен. Клубката е права, защото няма да обучена, нали? И по едно време повлече, аз дръпнах една такава каракуна. Татко ме изгледа очудващо, защото знае, че там дълбокото не се затваря мрежа и не може да хване една риба, той би по професионализъм от там, че няма природа. Той знае, че това е невъзможно. А сега би от по професионализъм, че на втория метър риба ни кълве. Тя се плаши от сянката на човека, не ще ли да клъвне. Ама си е помислял, че е, на, за година съм е хварял случайно, нали? А, да кажем случайно. Е, те съм дръпнал. Втора риба, трета риба, четвърта, пета, седма риба, на това място. Плитко. Татко се разтрепели и изтърва неговата въдица и падна на синора и така. И за 21 риба на това място. И спрях да уля. Но по мен, Евронюс, нали има една такава мисля. Целият трепели. Татко разбра сега, че никакъв природ. Че това е Богът на Петър, който е същия вчера, днес към века. Бог е на неговия син. Това го склони да дойде в молитвения дом за първи път. Факта, че той видя феномен, който не може да се го обясни с природата. Защото природа такъв шанс не му е видяла да види такова подобно, докато сина не му го показа там на него място. И идея, но пак не приеси величен спасител в молитвения дом. И един ден Бог му говори с човешки глас. Директно му говори. И татко толкова много изумен. Бяга при леля, велка.
Велке, Велке, има Бог, пък гледен се беше покаяла кръстен. Ма тя никога не вярваше, че татко ще повярва, но тя не се мога Библията и мога не ми аз, но родена, но не така я кара. Да. Вика, горкия батко побърка, тя мисля се побъркала, че някога той ще каже Бог. Татко прие Исус за личен спасител, тръгна по Божия път и на 86 години, ма без да е боледувал, да е прокашлял веднъж, е така си слага ръцете на масата, викаш и Ничо, като се върнеш, вика от Македония, татко, както на сестра ти Вилетка направих рождения ден, той взема голяма пенсия, татко ми, нали, като миньор, и вика, ще направя на тебе рождения ден, той ще да плати мазрат. Да, ма той на 24-тия така си полага ръцете, сърцето му спира. Аз на 25-ти влязах в българска територия, на големия му трябва си плаче по телефона. Дядо, вика, и твоя татко почина, вика, дядо. И моя зет чука там, затворя на вратата, поглежда през прозорица, татко е така и помислял, че спи. Даже като чукат, продължително изчупва стъклото, пак е убеден, че татко спи така, спокойничко се седи, ако сърцето му спира и ангели Господни да заведаха в рамото. Е, това е нашия дом. Той удържа думата. Там, където горе един спаси, той е домът. Това е смисъл. Ти виждаш, ако Бог не му помогне, той и тия чудеса не го ползваха. А той каза ли, ти какво му го казвам, защото как ще го проведе така и смисъл? Да, сега, татко ми не е човек на подробности, аз както не ми каза жена ми, какво стана с нея, за да повярва, това е голям шок за мен. По-човешки аз не знам, но по-човешки не виждах как се покая жена. Тя най-скандално се отнасяше на 7-та година, тя казва, се развежда с мен. Тя казва, се развежда. И ние сме в любовто като разделение с моята съпруга. 5 часа Святия Божник каза на разсъмване Илия, стани и се моли за семейството си. Отидах в една стаечка в трапезарията и се молях, може би, около час. И когато Бог каза стани, ти, това вече е рема от Словото Божие. Той е рема. Аз го обяснявам, нали, като е тая слоничка. А сега ти я виждаш, ама представи си, че без да я виждаш, не знаеш какво държа в ръката. И ти казвам, в ръката се държа слоница. Сега аз, за да разбереш, че държа слоница, трябва да ти я покажа. А може да държа и пистолет и може да убие. Но аз ти показвам слоницата и от логос това, което съм го изговорил, става рема, защото ти го виждаш. Когато чете Словото Божие, то е лого, се размишляваш на него, но когато Бог ти каза стани, че ти виждаш реалното преизпълнение на Словото Божие в визуалното видимо пространство. Стани, че ти, 2 Коринтин, 5 глава 7. След като прочетах стиха, аз го видях, че я поставя скобички. Бях изумен, че стиха я поставя скобички. И това ми приличаше на Господните две ръце, брат Ангеле. Сякаш го хванали и го държали 2000 години за моя дом. Ай така. И там пише, с вярване ходим, а не с виждане. И сега аз не видях солницата и не го разбрах точно какво иска да каже Господ с тия думи. Не ги разбрах. Но, отивайки към...